Това е най-високата точка в Целерина, края на лифта. Маргунс. Алп Маргунс. Фьорокла Шлатайн. Корвиглия. Yeah. Супер. И тук горе кравички. Гледай ги, най-горе са кравичките. Прекрасни, хубави кравички. Холи моли. Там ли спът през деня, през нощта, тия хубави кравички. Сигурно там спът, а? Красота. И сега се връщам към Сан Мориц. От най-високата точка на Целерина. Морганс. Интересни кравички, гледай как се стоят там. Те са сигурно за месо. Може за мляко. Цяла нощ вънка. Браво. Красотище. Е още по-голяма красота. Отсреща е Потресина. Да, вдясно. Ето го лифчето. Много красиво. Супер красота. Я да видя моята къщичка, виждали се от тук? Още малко трябва. Супер. Холи моли, красота на красотите. Пътче съществува моето мемо. Моето европейско метро. Красота. Супер красотище. Се укрепява, дигаме етажите. Да, и се получава. Прекрасна, прекрасна местенция. Много готино. Красота на красотата. Красотище. Къде са пак кравичките? 100.